Карлос Контрерън, общински съветник от ВМРО, и Христо Николов, експерт по ромските въпроси и колега журналист, са наши гости по темата. Здравейте, господа, добре дошли. Със сигурност наблюдавате какво се случва в Асеновград през последните няколко дни. Напрежението е факт. Смятате ли, че Асеновград е възможно да се превърне в нова Катуница? Първо трябва да се каже, че това, което се случва в Асеновград, не е някакво местно явление. И събитията трябва да се гледат през призмата на това, което се случва в цялата държава, защото аз го казах и в писмото си до вътрешния министър. Това, за съжаление, е тенденция и виждаме вече елементи на системност. Не за първи път се случват подобни неща по този начин, което показва, че ние очевидно имаме проблем първо с това население в този тип гета. Второ, имаме проблем с начина, по който институциите работят или са отказали да работят вътре в тези гета. Като казвам институциите, имам предвид не само МВР. И трето, ние имаме проблем, който за мен е чисто политически. Склонни ли сме да оставим тези гета и циганите в тях като някаква форма на екстериториалност, която да съществува над и въпреки държавата. Господин Контрера, това, че изпращате писмо до министъра на вътрешните работи с желание да се намеси МВР и да започне разследване, означава ли, че имате съмнение, че не се върши достатъчно работа в тази посока от компетентните органи? Не. Това, което направих, беше по-скоро опит да посоча, че за съжаление, особено системата на МВР функционира при един много сбъркан модел. Модел, в който полицаите на терен почти вече не смеят да работят, защото непрекъсно се спускат противоречиви заповеди. Модел, в който понякога политическото ръководство дава всякакви указания, но не и това какво трябва да се прави. Исках да провокирам министъра и не случайно казах, че той има историческия шанс да промени стереотипа, по който се работи. Ще видим дали това гневно писмо, което изпратихте до МВР, ще има отражение. Господин Ников, съгласни ли сте с тезата на господин Контрера, че всъщност проблемите с ромската общност в България са системни и те не са единични случаи в Асеновград, в Катуница преди години? Още не се съгласявам, защото погледнато реално, явно само на документи или по документ за самоличност са български граждани. Оттам на там. Всичкото, което чух и от ваш колега, и от хората, които са от Асеновград, и властоимащите не само в Асеновград и областта Пловдив, а и като цяло в цялата държава, разделят. Не случайно вие го посочихте като анонс. Разделена ли е България на роми и българи? Ние като български граждани, ели сме български граждани? Так, кой го прави това разделение? Дръжте се като български граждани, момент, не може да биете другите момент, по улицата. Момент, господин, аз не ви прекъснах. Много се моля, нека да запазим и другия. Господин Николов, вие усещате ли се като изолирана общност в България? Не, напротив. Напротив, но казвам, по-голямата част в моите събратия е създадено това чувство, че те са отритнати, че на техния субъщ... Кой е виновен? Очевидно казвате, те не са виновни, някой друг е виновен. Кой е виновен за това разделение, ако приемем, че има такова? В случая, до една степен се съгласявам с изказаното, не от господин Контрерас, от събеседниците на място, че институциите не са си на мястото. Кой е виновен? Този, който яде баницата или който му я дава? Нека да почнем първо това. Тоест, стават побои, защото никой не контролира. Не до побоя, защото обществото ни не е знало. Побоя е следствие, значи тук е провокирано. Нека да не поглиждаме едностранно... Добре, нека да погледнем към историята. Ви имате ли информация какво се е случило на въпросния язовир? Там знаем, че има спречкване между... Неофициално. Да, това, което вие знаете. Което чух от самите хора. Нали, разговаряйки с техните... Вие сте разговаряли с участниците в това спрещане? Участниците, силно казано, хора, които са си местни там. Аз така? Едва ли познавам тези даже, които са задържани, но това, което се говори и с Шушука в махалата... Може да познавате бандитите, не изключва. На база на това се каза, че тези момчета са искали да помогнат и момичета са казали, точно вие ли бе, Мангали?
Извинявайте, буквално това съм чул, това превеждам. И това повод ли е за побой, е бил... след което повод ли е една тълпа да обикаля и да бие в центъра на Асеновград? Да. Нека да се изчупне. Нека да чуем версията. Ескалирало е на база на това, че явно те са прокоели момичета. Тоест, една реплика е нормално да пребиеш някой като куче. И да виждаме ето тези кадри. Бойшно тики. Вижте, това казахте, че е нормално. Вижте, това е същината много, на вашето изказване. Много остро осъждам всяко едно действие на агресия. Няма значение кой е извършил и който е извършил да си понесе отговорността. Не веднъж в много студия на телевизии съм го заявявал, че съм против агресията. Но не може да се обобщава, че в България има етническа престъпност. И не може да се поставя всичко пред един обзнаменател. Ние като граждани, с какво аз съм виновен, че некой е направил нещо. Само заради цвета си на кожата ли трябва да се срамувам и да изпитвам това обучение. Господин Никол, вие в гетото ли живеете? Да, в гетото. Къде? В Самоково, в циганската махала, така. В гетото. Израсъл съм. Така, и вие одобрявате ли това, което правеше пижева същата махала? Айде да ви питам аз. Пак искате и да... И как се противопоставихте на тази схема за икономическо ограбване? Моля, първо, вие не се в състояние да познавате кое е свършил това да излезне пиже на яве. Но не е това темата за разговор. Много моля. Да се върнем наистина, господа, в Асеновград. Дайте да се вървим по съществото, имаме... да си ги мерим. Добре, добре. Имаме една ситуация, която е обаче малко притеснителна. Тръгва от едно сбиване. Винаги така се така, получава. Започна да се говори за пореден път за събаряне на гетата, за проблема като че ли така се разширява мултиплицирано. Ето господин водещ. Матрицата е еднаква и очевидно е, че навсякъде има и незаконно строителство, има незаконна икономическа дейност, което създава едни други отношения. Почти на феодална зависимост на част от циганите, от техните барони. Това няма да го отречете, нали? Така. И това генерира една криминална среда, която после се излива. Въпросът е следния. Вчера държавата, в лицата на водещите политически фигури, мога да цитирам случая вицепремиера Валери Симеонов, казаха, че приемат конкретни мерки. Едната е проверка на адресните регистрации и втората е проверка на незаконните постройки в махалата в Асеновград. Това обаче ще реши ли проблема? Това е една част от мерките. Госпожо, ще си позволя да ви кажа. Погледнато реално, тези хора не са от вчера там. Това е, може би, десетилетия, да не кажа малко повече като време. Те там са си живяли и продължават да живеят. Това прави ли ги законно прибиване? Това, че не ги прави, но не е вината. Нито от сегашното, нито преди 89-та, това е... Много, много, много преди това заложено. По време на БКП, спокойно го казвам, тогава се създадеха тези условия. Тогава се създадоха гетата. Да, и от тогава това е неглижирано. Нека да си сложим ръката на сърцето. Аз нямам никакви политически амбиции, нито партийни. Доста добър функционер съм в посока на протести и да искам да се променя България и да има истински реформи, не бутаформи и на база на това да се разделяме. Защото такива като вас, Никол, такива като вас от ВМРО имат интерес, ВМРО. Точно е такива нямам сбивания, интерес, такива напротив, личи си. Кой имате интерес, господин Контрера, в крайна сметка? Разбира се, че нямам интерес, но няма как да стоим и да не се възмущаваме и да не реагираме на това, което видяхме нещо на друго, тези обаче, кадри. Цветелин Кънчев, който е председател на Еророма, заяви нещо друго, поставя един въпрос. Правилно ли е това напрежение да бъде използвано от някои политически сили с цел да бъде отклонено общественото внимание от предизборните обещания за пенсия от минимум 300 лева? Това е предложение от страна на Обединени патриоти. Затваряме очите за тази несправедливост. Аз тук ще върна господин Николов към темата за мисленето по отношение на гетата. Вие сте прав, уседнали така-така, но сам знаете и аз гледах тази седмица кадри, в които въпросните цигани не виждат нищо лошо в това, което са извършили. Дори гледах една възрастна циганка, която обясняваше, те нападнаха нашето момче и нашите отвърнаха. Тоест,
Пак казвам, мисленето там е такова. Най-остро съждане. Око за две зъб за чене. Момент, няма как момент, да се примиряваме с подобна парадигма. При условие, какво че условие? Държавата не е в тези гета. Да, да, ама вие ни поставяте в ситуация, не, във това не трябва да се... Вие сте поставяли с тази теза, че властта я няма вътре. Ами няма я, тя абдикирала много отдавна. Значи я няма, аз за това поисках да ами, си... Ами ваша роля така... ли е тогава на партийните функционери? Не има какво да слушам на партийните функционери. Така ли, няма какво да слушате ли? А тогава какво искате да правим? Ами, тогава какво искате да правим? Извинявай, няма какво да слушате ли? Като няма какво да слушате, отвънка? Ами аз лесно ще ходя отвън, ама... Аз съм тогава, общински съвет. Си, има ли, господин Никол, да според вас им, яхват да ли политиците вълната на напрежение ами, в момента в Асеновград? Естествено, че има. Е, най-добре е да си мълчим, и такива ама не да си мълчим, Никол, да ходят да се правят на... Не, да си мълчим, напротив, ние трябва да реагираме, но не може да вземем функции. Може ли да се върна към това, което трябва да се случи? Така, какво трябва да се случи? Хайде към това. В писмото към министър Радев изрично посочих, че е добре да бъде изпратен нарочен екип от разследващи полицаи и прокурори от София да не бъдат местните, за да не се стига после до противоречия, че имало някакви отношения, връзки и така нататък. Това, което съм написал също е, че цялата махала трябва да бъде профилактирана и от икономическа, и от криминална какво полиция. Какво значи профилактирана? Проверена. Трябва да се извършат съответните полицейски мероприятия, защото там ще излязат много интересни неща със сигурност. Това, което излезе в Раднево, между другото, една хубава препратка. Нека попитаме какво се случи с разследванията в Раднево. Между другото, случая е като по кълъп. Долу-горе е същи. На финала сме, на финала сме господин Николов, позицията на вице-премиера Валери Симеонов и изказването му от изминалия ден за това, че това, което се случва в циганските гета в страна, трябва пак да приключи. Пак ще го кажа. Това е за мен е популизъм, за мен е възползване от ситуация, яхване чисто партийно-политически. И това е обвързано с техните предизборни говорения и точно речта на омразата. Речта на омразата, речта на омразата, виждате докъде води. Когато нашите деца, казвам нашите деца, определено се държат в училищата на последните чинове и не се доближават до тези деца, разберете, че това води. Има ли расизъм според вас? Ами има, да. Къде? Къде има расизъм? Цялото българско общество. А, така. Като да. На Мегдана да. На село. Да, цялото точно. Общество, цялото общество, цялото общество, ми... град. Абсурдно е просто. Ами, то само, Никол, само по себе сте... си личи какво отношение ви имате. Експерт, а до момента чух едно говорене като от хоре мага. От тук точно нататък така, какво повече да кажа? Еми, не съм партиен функционер, не е... Благодарим ви. Благодарим ви за този разговор. И популизъм. Господа. Карлос Контрера от ВМРО и Христо Николов, експерт по ромски много въпроси. Много е хубаво, когато сядаме и спорим. Да, това е да факт. Да намираме истините обаче и се надяваме наистина да не се стига до сблъсъци. Няма време. Имаме нужда от разделение, имаме нужда от обединение. И благодарим да ви. Това всички вярваме, че е така. Дано да го постигнем. Ви.